Така, айде да видим как се чистят тия череши. Ще е играчка тук. Предполагам, че по-добре ще се изсушат, ако така ги разполовявам, отколкото ако с такъв уред за костилки просто ги карам отвътре и черешата остане цяла. Това са само предположения, нито съм потърсил такава информация в интернет, нито съм пробвал. Да видим. Айде и черешите са готови. Му отнеме и време сигурно колкото за 4-те вика и си общо взето и заедно, но нали, за да го повторя трябва да излезнат много вкусни. Аз подозирам, че сорта, който съм си избрал, няма да е много вкусен сушен, защото са малко по-такива хрупкави, не са тия типичните едри, черни и сладки череши. Както и да включваме го това нещо. Включваме го това нещо. Всеко ефтино нещо си има минуси и минуса на това е, че няма степени нито на релтана, нито на вентилатора, но просто едно включено, изключено и това. И е така относително шумничко. Аз не би било приятно да се постоянно оставя това работи. Ето 25 часа по-късно, така изглеждат черешите. Вкуса киселко, нищо, което да търся по-с интерес. Кайсиите обаче нещо не са готови. Ето как изглеждат. Не знам, аз си представях, че това нещо се случва доста по-бързо. Ето го и резултата. Че на тия кайси им отне 26-7 часа да стигнат до този момент. Аз нека си представях, не знам моята машина ли е калпала. Или така се случва по принцип, обаче нека си представях, че 8-9-10 часа и ще е готово. Ето сумът и време отнема. Вкусът обаче е невероятен. Ето е как изглежда отвътре. Сега по принцип може да се оставят и малко по-сочни да се оставят, но за съхранение трябва да е изтеглена влагата отвътре, за да не се развалят. Това ще е за днеската. Тези неща най-вероятно въобще няма да стигнат до съхранение. Много вероятно още днес да ги изям. Айде до после.